Всички днес снимаме някакъв шибан клип, който ни е първият клип и в момента играем от телефон и не знаем какво правим. Да, обичайно. Така. Даже не знам дали се чуваме. Yes, бързо yes. Обаче да ви кажем, няма да говорим на вас, ще говорим на вас. Да. Между другото, аз казвам Пешо водицата. Пешко водицата. Бас яко име. Чакай се казва, дух си. Чай сега, почваме ново. Free for all. Could play for many. Аре на такова влагове. Аре на влагове. Чакай само. Да бе, на флагове сме. Мога да скарам жълници. Не, той е як мап. Как бяха флаговете? Deathmatch, Domination. Къде бяха флаговете? Ето ги. Добре, плей. Let's go. Това го качваме, в момента го качваме това. Излезе новата CS, гол. Хора, излезе новата CS. Гол. Имаше една CS гол, обаче тя беше само едно гол, така че... Почна. Радваме се на да сме. Това е нещо като тъфът, бе. Ако гледате повече мобилни приложения и игрички, може да знаете къде си яка игричка. Мисля, че ще снимаш повече от телефона, отколкото да Да. Само баща ми. Само брат. Да, ще сте ги. Таковата. И само брат, баща, наказан се без компютър. Добре. Добре. Сега, ако мога да ме спалня, аз ще умра много бързо. да, ще умра също много бързо, защото не съм я играл от супер много време. No connection. What? Може би няма играч. Това е моят сървър. Аз се направих сървър. Да, няма играч. Да. И то верно има флаго гледа. Да, няма играч. Съм играч. Няма има. Има играч. Има. Определено има. Няма си хъбя диамантите за някакви секунди. Като съберем 15 диаманта, брат, вземем това и направи. Добре, още не сме. Да. Какво е това, бе? Чакай, някаква тъпотия, бе. What? Connection lost. Цикаме на някой. Ма пак си имаме една смарт. Да. Знам. Бе, нещо ти стана смета. Не знам какво става смета. Спрявай за секунди. Явно. Аз като чакам клип някакъв си панер. О, да, ще го получиш. Ама трябва да намериш. Евенти. Лоу, си е фента, бе. Да! Join склад турнамент. Какво? 200 диаманта. Лук! Че, какво? 200. Какво? Join! Преди това сега, тъй като е новата операция, имаме такива. Разрязали се. Да, това ми е втория любим мап. Първия ми е онова, дете играхме без Ще ви кажа, ще дойдем когато ни зареди. Да. В момента продължаваме само да се видя това. Да. Бас якото е това, бе. Да, брат, гледа, зай колко съм бърз. Я удари веднъж него. Чакай. На къв рейндж искам да видя. Удари веднъж него. Уе, удрям го, брат. Умри, бе. Чакай, искам да умреш. Дай още. Сега ще го убиш. Дай. Убил го веднъж, между другото. С нищо кара. Бати, убил го веднъж, той се респауна. Видя ли? Бас яката игра. Не е лоша, а? Не. Майка ти дейма. Изстреляй го, брат. Имаш ауто, май. Да, имаш. Той е, още малко. Браво, е! Кой за майка ти? И той е напред това. Гледай сега, имаш някаква яка позичка, когато виж някой. Ти покаже това. Много яка. И отключах ще ти имам ачивменти с тях. Ачивмента е, бебе.
Как се презържа? Как се презържа? С... чакай. Тут някъде... Нека ти свърши патроните, то само се презарежда. Опа, не connection. Фак. Имам идея. Чакай, търпни. Това прави са? Да си... Прави ли са? Просто мръднах. Виждам те, Иване. Иване, виждам те. Виждам те, Иване. Иване, ти не знаеш аз кой съм, аз съм майка ти. Иване, виждам те. Чай, отиди да се буснеш на това. Ей, той. 3, 2, 1, дай къс. Дай къс, бе. Чакай, ще кажа. Не е това. Може, знам, че са. Ей, тук на тия рампички. Ей, тук. Дай къс. Не, имаше някакво специално, забрах кое беше. Опа, къде влязох, Ще бе? го покажа после. Чакай, къде влязох? Изкарай се. Не искам, това какво е? И са от тук, Марчички. брат. Това се звъни. О, не! Още веднъж. Не жертвай диамантите. Айде, край с тебе. Жертва го съжалявам, брат. Просто без да искам. Много съм хайп, човек. Може да снимаме до 15 минути, нали знаеш? Не от 10. Просто се върчиш. Да, това е много яко. Аз това го бях забравил. Ти ми беше обесен. Ей, тук. На тази рампа. И взе хелт. Имаш повече хелт от нормалното. Така че те не могат да те убият толкова лесно. Achievement. Бас 3 achievement. Ако те убият лесно или ти си бил некадърен или за просто. Аз съм некадърна тая. Много добре знаеш. Много добре знаеш. Чакай. На това Ей, нали? тук скочи на... Не, премини някакси през това може да се скача. Тук си снайпер, брат. Ако отключиш... Ако тук Бас отключиш... Да, бе. Ако отключиш втория героя с снайпера, който е и тук заставаш, брат, и ги трепиш. Просто правиш из. Тук ако направиш из, брат, напълно. Как да скочиш нещо, Тук да играем. Ей, тук. Ето бе. Майка ти дай байрка часа. Не, дай. Знам, ето. Майка ти часа. Не, така. Майка ти прескочи го. Той го прескочи. Не, бе, просто мини през това. Така. Майка ти дай ба. Майка ти. Това място повече не искам да влизам тук. Чай, бе, ние не видяхме дали се чуваме. Си мета. Кога бил е? Бързо е това. Евала. Успя. Направих, че има 25 скока. Бас. 25 скока, като направя само 2. Не бе, не. Стоп, не пак. Ти е в Антарктика. Защо бе? Не, пак защо, бе? Защо? Като не се падаш, бай да защо. Една минута остава. 1 minute remaining. Трябва да намериш някой, който да убиш. Това какво? Скачай на него. Говорим се. Ша ти еба майка, так ще да ми скочиш. Преди се опитал да го... Аз го направих, я шкур. Скачай, бе. Видял, че аз го направих, я шкур. Майките да лапа също. Няма грижа. Това е много просто. Чак, аре до това, Човек, те няма никой други отбора, бате. Умри! Драго! Чай да спрем видеото. Чай, умри! Кучи син да ти еба Умира, кучката. брат. Умира. Аре, че ще стана много шумно. Ебемо, чай. Чай, ще го убия. Ще успея. Давай, няма да успееш. Бихме. Не бяхме. Ние сме Това е края на епизода. Чао.